Аз говоря принцип. И ще му пред джам отвътре. Било мазен е бе, Мазен! Ей, мазен! Събира лигите такъв. Ай, битни им на тия, бе! Ще снимаш с камера. Какво ще се случва? Защото ми е кеф. Некъв старт ли ще се случва, бе? Е много ясно, бе. Ще да дигне малко маслото. Абе, я ми кажи как да го Абе, кажи, защо не казахте да застанем А? на главата, да отсрамим фирмата? Е, тия сега, какво се оттам се пускат? Кой ще ги види, бат? Да, ти застари по това си интересно. Отивай се, дебел. Чак. Те обърнеш си почта. Те докато върнат, а кой ще им дава старда? Ми не знам. Те си дадат сами. Гледай сега, той не е махнал фаровете, сега ще му паднат 3 кони. Мислиш?